Това ден продължава с политическите ни разговори от кулоарите на парламента. Станислав Балабанов от Има такъв народ вече е пред камерата ни. Здравейте, господин Балабанов. Здравейте. Какви са мотивите ви като опозиция да сезирате Конституционния съд заради избора на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков за конституционни съдии? Това да започнем. Най-вече на първо място морални, тъй като няма нормален българин, който, гледайки отстрани този процес, да не е разбрал, че тези две кандидатури няма да бъдат независими, а поставени в Конституционния съд. Разбира се, другите партии ще излезат с опорката, че това са номинации от страна на Народното събрание, квоти на Народното събрание. Но наблюдавайки кариерата специално на единия представител, който беше председател на парламентарна група на... Какво беше? Лошия модел на управление толкова години, моделът ГЕРБ, сега ще бъде политически бутон в Конституционния съд. Това е от морална гледна точка. Те няма да взимат сами решения. От практична гледна точка има решение на Конституционния съд, които те нарушиха предварително. Казусът е свързан с мандатността им. Те трябваше да са с мандат от 7 години, а не от 9. Сега вече е на ход Конституционния съд да разгледа жалбите на президента и нашата жалба и да отсъди. Какви са мотивите ви по отношение на господин Белазелков? Обаче, ето, той не е бил народен представител. Парламента трябва да излъчи конституционни съдии и те да са от парламентарната квота. За господин мотивите... Белазелков какво да? Да. Че ви прекъснахте нещо, надявам се да се чувам. Да, чувам. Господин Белазелков, ние мотивите по отношение на неговата кандидатура ги изказахме от трибуната на Народното събрание. Също е свързано с морала. Сега аз не искам да коментирам юридическите му качества в частност, но един чуж гражданин извърши брутално убийство преди години тук в България. И господин Белазелков беше част от един много малък процент, който реши, че пускането на убиеца е правилно. Така че това също е свързано с морала. И разбира се, познавайки кандидатурите по принцип, които излъчват на продължаване промяната на Демократична България, господин Белазелков не е нещо по-различно. Защо вие не излъчихте ваша номинация? Всъщност това някак си, може би да сте отговаряли на този въпрос, да не е стигал отговора до мен, нямам представа, може в мен да е проблема, но нека да чуят и нашите зрители сега. Защо Има такъв народ не дадоха своя номинация? Вчера Тома Биков от трибуната в едно пламенно слово, защитавайки Десислава Атанасова, каза, че една от думите, които касае тяхното управление, не коалиция, изглобка, е думичката договорка. Точно заради тези договорки. След като всичко беше договорено в стаята на Делян Певски, зад кулисно, без да се вземат предвид наистина професионалните качества, моралните качества, независимите качества на експерти, чисто в политически план преценихме, че не е политическото време да изгаряме политически достатъчно добре подготвени кадри. Защото дори да ги бяхме предложили, господин Певски и господин Борисов вече разпределиха кандидатурите. Те вероятно вече са разпределили регулаторите, а днес може би ще станем свидетели на договорка на нова сглобка в Столичния общински съвет. Така че в тази ужасна и отвратителна лицемерна политика ние не искаме да участваме. И пак обаче се връщаме на закона. Закона предвижда парламентарна квота, двама конституционни съдии да бъдат излъчени от парламента. Поради тази причина всъщност някъде там може би се губи и логиката. Защо не се номинират от всички? Вие сама казвате, групи. Закона го изисква. Нали така? Да. Аз обаче ви казвам, че тези, които пратиха кандидатите си в Конституционния съд, отдавна не спазват закона. Те не спазват правилата на парламента, нарушават конституцията, а аз вчера от трибуната на Народното събрание го казах. Десислава Атанасова съдя в Конституционния съд, при положение, че редица решения, в които участвала Десислава Атанасова в парламента, са били бутнати от Конституционния съд и обявени за противоконституционни. Така че силно ще се съмнявам от тук нататък, че може би единствената независима институция по конституция в държавата, от тук нататък ще стане доста по-зависима. Въпросът ми е, всяка една друга номинация ли
пак щеше да бъде окачествена като с опасения за политическа зависимост вече в Конституционния съд. Всеки един друг човек, лице, което е избран за конституционен съдия от парламентарната квота, ще бъде потурела на възможни политически зависимости. Проблема е в модела на управление. И ако е така, това... трябва ли да се промени закона? Защото ако смятате, че е така, трябва да се върви към някакви промени. Да няма политическа квота, например. Проблема е в морала и в модела на управление. Той не се е променил. В момента управляват ГЕРБ заедно с ДПС, а ПП-ДБ са тяхна изтревалка в политически смисъл. Този модел в последните години, въпреки законите в държавата, виждахте как управляваш. Сега управлява по абсолютно същия начин. Аз за това ви казвам, закони има, но никой не ги спазва. И докато човекът по Магнитски, Делян Пеевски, се изявява като министър-председател, а всъщност той е един обикновен народен представител, на който вие, журналистите, отдавна не трябваше да давате дума в национален ефир, ще е така. Ще се нарушава закона. Нали сме демокрация. Питаме всички, особено когато този човек пък е в Народното събрание, да ви кажа честно, тогава ще има пък въпроси към нас, медиите и внушения, които често чуваме от вас, политиците, кой филтрираме и кой пускаме в ефир. А ако бяхме наистина развита демокрация, една от страните пример за наистина работеща развита демокрация, го вкара в собствения си списък Магнитски и показа на държава като България, че един такъв човек в една развита истинска демокрация трябваше отдавна да е на друго място, а не в парламента. Дали проблема обаче, господин Балабанов, е в медиите, които дават дума на всички, или е в някъде другаде, например в политиците? Защото в крайна сметка ние, журналистите, продължаваме да задаваме въпросите и да наблюдаваме процесите по отношение на отзвука на тази коалиция. Много мога да ви говоря за свобода на словото като ваш колега, тъй като извън този политически разговор и вие и аз знаем как се контролират медиите в България. Те не дават дума на всеки. Те дават дума на богоизбраните личности, номинирани в един-два кабинета тук в партийния дом. И това е тенденция. И вие ли сте богоизбрана личност тогава, щом сте в ефира в момента? Казвам медиите по принцип. Мога да ви дам много примери. Вие сте част от един сериозен медиен инструмент, който в най-гледаното си време обикновено дава думата на такива като господин Пеевски. И примерите са много, но да не влизам в този разговор, защото той ще прерасне в спор и това ще трябва да е едно отделно интервю. Само аз миналия път ви казах по отношение за свободата на словото и Репортери без граница, какво всъщност се оказа. Едно НПО пита собственика на другия медиен кръг има ли свобода в България. И от 111-то място, заради 2-3 сайта жълтопаветни, Репортери без граници излезаха и казаха, и в България има напредък. От 111-то са на 73-то. Дали усещате такъв напредък вие? Господин Балабанов, единственото, което ще ви отговоря, тъй като в крайна сметка говорите за нашата медийна група, е, че там, където виждате господин Пеевски по новините, виждате и ваши представители, включително и вас самия. С това мисля да затворя този въпрос, защото е лесно да се атакуват медиите, обаче проблема и в държавата като цяло не е в медиите, а първо е в парламента, в политическата среда, в това, което наблюдаваме, че се случва. И между другото всички носят отговорност по веригата, а не само в момента управляващите. Като те в момента естествено трябва да отговарят на въпросите към днешна дата. Аз бих се съгласил изцяло с вас и аз да затворя темата, защото имам това право. Ако медиите не бяха финансирани от фондации, които са близки до управляващите, с финансиране от пари, които идват конкретно от едно посолство, развивайки тези медии, те вие не го криете. И разбира се, създавайки условия за доста сериозна зависимост и конкретно тенденциозно така осветляване на определени политически акценти. До тук, защото можем много да спорим. Да, може да продължим с финансирането на медиите, включително и с това, където вие всъщност се изявявате като журналист, но да затворим тази тема, защото тя наистина ще доведе до един спор, който не знам доколко ще бъде интересен за нашите зрители.
Кажете ми, утре е планирана процедурата, церемонията по полагане на клетва на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков като конституционни съдии. Очаквате ли президентът да отиде или очаквате да не отиде? Има ли изобщо някаква крачка назад? Аз не бих отишъл. Сега президента има, може би има свободното право да прецени. Но ако аз бях на неговото място, не бих отишъл, защото уважението към тази институция беше нарушено в зародиш през парламента, погазвайки абсолютно всички морални критерии. Защото трябва президента да ходи на крака и да слуша клетвата на хора, които ще изпълняват политически поръчки. Добре, по отношение на еврозоната, след малко, между другото, ще имам разговор с вашия колега Георги Ганев от Продължаваме промяната Демократична България, към когото, разбира се, че ще се зададат и тези въпроси. Още повече ще има един любопитен момент от страна на Демократична България с тяхната резолюция, със сигурност сте се запознали. За това, че отчитат като грешка подкрепата, която са дали на Десислава Атанасова. Но ще обсъдим с него като икономисти и темата, свързана с еврозоната и влизането в еврозоната. 1 януари 2025 вече започна обаче да се допуска сценарий за отсрочка с 6 месеца, което според властта не е фатално. Какво обаче мисли има такъв народ? Спомням си, в предишното народно събрание имала съм разговори с вашия колега Пламен Данаилов, който твърдеше, че позицията ви е първо България да достигне средноевропейските доходи и след това да влиза в еврозоната. Какво мислите днес? Ма ние няма да влезе в еврозоната сега или след година или след две. И ние сме го казвали всеки път, докато този мракобесен финансов министър прави бюджети в България. Виждате какво е нивото на инфлацията, виждате какви са дефицитите. Един като Асен Василев превърна в думата дефицит чисто в финансов план в нещо хубаво ли? Докато има такава финансова политика, България е отдалечена от еврозоната и прогнозите не на мен, а на всички финансови експерти, които дори не са политически представени, говорят за евентуално влизане чак с 2027, от което кой страда? Българското общество, бизнеса, чуждите инвеститори. Това е като с Шенген. Усещате ли свободата по въздух и вода в момента? Аз съм сигурен, че не я усещате. Е, още и няма понеже... как да усетим, защото март месец ще се случи по въздух. Няма и как да усетите. И понеже... Защо облегчен контрол по летищата, например? Не е ли така? Ми не. Защото и аз и вие отдавна можем да пътуваме на онези машини, на които паспортите се сканират без проверка. А и аз и вие вероятно ще продължаваме да чакаме багажите си часове над прословутата лента, без да има реално увеличение на инвестициите в България, защото знаете ли колко се оказа бизнеса по въздух? Е 2-3%. А за сметка на това, което ще се случи по отношение с мигрантите, това не е заплаха, това е за съжаление поредния външен провал на това на правителство, съгласявайки се на унизителни неща. И понеже аз усещам, че вървим към края на разговора, поправете ме ако греша, понеже сме колеги и си говорим за свобода на словото, искам да ви кажа нещо лично и откровено. Плащаме си всеки ден за тази свобода, независимо, в една медия, която се издържа на абонамент от хората, което струва по-малко от една кофичка кисело мляко, за да бъдем свободни. По този начин се поддържа вашата телевизия. Не е това темата на разговора, разбира се. Но да, телевизията че си говорихме за свободата. Е скъп инструмент, който да имаш. Цитирам вас като инструмент, използвам тази дума. Но ви връщам на Шенген. Дайте да си говорим по темите, които ви касаят вас като народен представител. Не е ли обаче все пак по-добре да сме вътре, макар и не с двата крака, и да очакваме този процес за пълноправното ни членство да се случи скоро? Международни, не просто анализатори, но хора, които са били част от властта в външно министерство, казват, че чисто технически няма как да ни залеят хиляди мигранти. Най-малкото заради Дъблинското споразумение и всички регулации. Не могат да се върнат толкова много хора, защото ако вършат някого, то се обхващат последните 5-6 месеца, не повече. Сега, понеже ще се повтаряме, ама е хубаво, че дават тази възможност. По принцип, ние отдавна бяхме готови за Шенген. Нали, спомнете какво казвах?
Никакви отстъпки. Трябва да влезем изцяло в Шенген, иначе няма да се съгласим. Последния момент, правителството на този, което ще го ротират след 2-3 седмици, подписа споразумение извън дъблинските критерии, което какво ви показва? Освен Австрия, всяка една държава, обяснявам го на прост език, в която в момента има имигранти, регистрирани първо в България, ще има право, ако поиска, да ги върне в България. За последните колко казахте? 6-7 месеца по дъблинското споразумение? 5. Добре, 5 да са. Да. Знаете ли колко е бройката? Колко е? 30 000 души за цяла Европа. Не говоря за Австрия. За Австрия са 6 000. Другите, ако преценят, бройката става 30 000. Дали ако ги вкараме до Харманли и Ямбол тези мигранти, нашите сънародници ще бъдат щастливи? Не искам да плаша никого. Да, играй с едни големи числа, между другото. И тук обаче, извън това, което казвате, добавям и факта, че когато едни бежанци искат да се върнат оттам, откъдето са дошли, т.е. те са стигнали до Австрия, ние не сме апетитната страна за бежанците и всички искат. Го знаем. Така, те не искат и започват да подават жалби в съдилищата там. Прекъсвам ви веднага. Което няма как да се случи тяхната релокация обратно. Те не искат. Но в тези страни предстоят парламентарни избори. Нали така? Нали в Нидерландия, поправете ме, ако бъркам, победители от изборите искат да строи стени по границите и да си маха мигрантът. Чисто в политически план, тези държави са по-силни в момента и могат да използват кое? Дъблинското споразумение, като върнат мигрантите в държавата, в които те първо са се регистрирали. Коя е държавата? България. Какво правим тогава? Дали ще тогава ще питате академик Денков, който най-вероятно ще си бъде в някаква лаборатория, какво стана? Той ще дигне ръцете, ще каже, нямам нищо общо. Питайте Мария Габриел. Тя ще дигне ръцете, ще каже, нямам нищо общо. Господин Пеевски трябва да каже. Господин Балабанов, бъдете уверени, че ще питаме, ако стигнем до такъв развой на събитията, но на всички, да е тези, на всички тези политически изявления по тема бежанци и хиляди, които ще дойдат в България, многократно пък казвам, това нещо се обясни, че чисто технически дори няма как да се случи. Кой ви го обясни? Обясниха ми го хора, които са извън властта и не защитават в никакъв случай властта. И затова подчертавам чисто технически. Един път заради Дъблинското споразумение, втори път заради целият процес, по който е от ответната страна на самите бежанци. Запознахте ли си с документите, подписани от България? Не, между тези документи ги няма, само политиците ги развявате и ги размахвате и ги показвате и твърдите нещо, което след това пък властта казва, ма не е вярно. Това е фалшива информация. Обадете се на Цветан Каризова, господин Йорданов, нейното студио ги оставя. А, ето. Благодаря ви за насоката. Господин Балабанов, на финала сме на нашия разговор и отново ви връщам към еврозоната. Каква е прогнозата ви тогава? Казвате, няма да е другата година, няма и да е по-другата година. Прогнозата ни е, колкото по-бързо си иде Асен Василев и с него цялото правителство, и колкото по-бързо дойде наистина експерт, който разбира от финанси, и коригира финансовата политика в България, толкова по-бързо ще се отвори възможността пред България да тръгне към прословутата еврозона. Вижте колко е просто. Вие сте иначе за влизане в еврозоната като политическа формация? Разбира се. Добре. Въпреки че когато сме неудобни, казват, че сме проруско настроени, аз няма да се уморя да повтарям, че има такъв народ, въпреки че е опозиция, е може би най-демократичната и дясна партия изобщо в този парламент, изповядвайки европейските ценности, защитавайки позицията на България в Европейския съюз и НАТО и защитавайки позицията на България, че неизменно трябва да стане част от еврозоната. Благодаря ви, господин Балабанов, за този разговор. Успешен работен ден. Следим, разбира Благодаря. Се, какво се случва в пленарната зала. Утрешния ден също ще е доста интересен. Очакваме сега на мястото на Станислав Балабанов да застане Георги Ганев от Продължаваме промяната демократ.